Здравейте хора, днес реших да ви покажа едно Майнкрафт оцеляване. Така да сега ще направим едно Майнкрафт оцеляване, естествено. Ще пуснем читовете за всеки случай, намирно ще го сложим и започваме. Реших да направя много... Този клип ще бъде доста много къс, защото миналият го направих къс и защото минали беше 10 минути, нещо почна да се избързва говора и това сега е втори дубъл. Може би пети дубъл. Тъй, че ако избързва говора, съжалявам, просто не мога да направя нищо по въпроса. По някое време мога да спра клипа, защото трябва да свърша едно нещо. Но това няма да бъде сега, ще бъде после сигурно. Добре, сега ще направим един workbench, пръчки и дърво. Сега отиваме. В смисъл в този епизод само ще експлорваме. Да видим какъв е world-а. Аз преди го зададох веднага света, не съм писала нищо, защото ще отнема много време и накрая ще почне видеото да ми върти някакви номера. Днеска ще кача даже две видеа. Две видеа ще кача. Така, първото още се качва. Така, то е Майнкрафт ревю на новата ми къща. Там бях направила една къща от камък. И бях направила ревю. Клипът още се качва. Остава такова още около 10 минути да се качи като цяло клипа. Това Майнкрафт оцеляване днеска ще експлорваме. Утре ще правим нещо друго. И да, това ще бъде. Мисля утре да почваме да търсим диаманти. И после не знам какво ще правим за бъдеще в този свят. Като цяло очаквайте постоянно да се снимам в този свят, защото ще игра само в него. Да, ще игра само в този свят. Така вече, като убием тези овце, ще имам вече за легло, даже ще имаме едно предостатъчно, което виждам. Къде е овцата? Добре. Сега просто ще изпорнем да съберем малко храна. Защото утре се запускам на... Не утре, да е следващия епизод, ще се пускам на... на малко по-висок difficult. Сега съм на мирно, на peaceful. И ще видим какво ще направим. Значи, утре неделя, значи ще кача още един клип неделя, Майнкрафт 3 часа. И се изтегля една друга игра. Опа,
тази игра, онази ще изтеглям. Тя се казва Ninjago. Нещо за Ninjago, просто ще избера някоя. Или Sky Bounty на турнаментите, или нов апдейт за Вулкру, онзи с Hands of Time. Ще реша. И добре, клипа стана 5 минути. Сега сигурно си кажете, много бе. Много малко бе. Съжалявам, понякога бъркам. Сега сигурно си кажете, много малко бе. Ами то просто, значи отварям си моби ден да си гледам там клипа, какво съм получило. И след това, изведнъж нещо ми става. Просто не знам какво просто нещо ми избързва. Ми избързва говор или не знам какво. И ми се загуби интернет връзката. Просто ми избързва нещо и има дразни просто. И да. Като цяло много ме дразни. И да, мисля това да е за този епизод, само да убиеме тази крава. И да. И така хора, надявам се да клипът ви е харесал, което така не забравяйте да дадете лайк на клипчето. Сега ще попрегледам клипа, да видя дали още избързва. Ако избързва, не знам, трябва да вземам някакви мерки. Мисля, не знам, просто не мога да направя нищо по въпроса, просто ще кача клипа и ако при вас е така, не знам какво да го правя. По следващия път.